били. Ми, какво да се случи? Спрях да разтваря 4 плоскости на аварийни. И в момента, когато затварям вратата да тръгвам, виждам буса срещу мене. Аз съм там, дето е левия стоп. Какво ще зрелище? Не знам, дали съм дали целият критерия. Не знам. Висока скорост, според мен, за тази маскирачен път. Всякакъв път.